Прокурори обискират офисите на Европейския парламент в Брюксел и Страсбург като част от разследване за предполагаема руска намеса и корупция. Фокусът на разследването е върху евентуален шпионаж в полза на чужди държави. Повече за мащаба на руското влияние в сърцето на Европа ще научим сега от Момчил Инджов, който е кореспондент на Клуб Z в Брюксел. Момчи, здравей! Радвам се да те видя. Надявам се да се чуваме добре. Да, чуваме се. Разкажи ни какво се знае към този момент, до този час, за каква руска намеса става дума в контекста на предстоящите европейски избори или... Да. Сега със сигурност акцията е свързана с предстоящите европейски избори. Още повече, че има една малко тревожна новина, която дойде няколко часа по-късно, но за нея след малко. Така, това, което се знае със сигурност, е, че са обискирани офисите на французи на име Гийом Прадура. Той е бивш сътрудник на станалия скандално известен германски крайно десен евродепутат Максимилиан Кра от партия Алтернатива на Германия. А сега, след като е престанал да бъде негов асистент, е станал такъв на един друг скандално известен крайно десен евродепутат от Нидерландия. Името му е Марсел де Храв. За Максимилиан Кра знаем заради негово интервю. Алтернатива за Германия бе изгонена от крайно дясната група Идентичност и демокрация в Европейския парламент. Да припомня, миналата седмица той заяви в интервю за италианския вестник на Република, че не всички от СС са били лоши. А преди това друг негов асистент пък беше арестуван по подозрение за шпионаж в полза на Китай. А пък Марсел де Храв се прочу през март месец, когато при дебат в Европейския парламент за украинските деца и в присъствието на едно от тези деца, което бе освободено от депортация, заяви, че всичките тези информации за депортация на украински деца от окупираните от Русия територия е пропаганда, че Русия всъщност не ги е депортирала, ги е спасила от бомбардировки, които, разбира се, са украински. И също така обвини Украина в трафик на деца и в това, че властите в Украина вземали органите на същите тези деца. Заради това евродепутатите поискаха разследване срещу него. Ето това са хората, чийто асистент е бил Гийом Прадура. Самият той пък е бил изгонен от Френския национален сбор заради антисемитски изказвания. Трябва да знаем нещо много важно. Въпреки, че националният сбор на Франция е крайно дясна група, тя се отличава по доста отношение от Алтернатива за Германия, най-малкото за това, че тя не толерира неонацизма, изобщо нацизма. Тази партия преживя еволюция. Тя се управлява, знаете, от дъщерята на Жан-Мари Люпен, който беше предишният лидер на партията. Жан-Мари Люпен на времето беше нарекал Холокоста подробност от историята, но с Марин Люпен нещата са много по-различни. Още повече, че тя много желае да бъде президент на Франция. Добре. На изборите през 2027 година. И щом искаш да си президент на Франция, не можеш да си имаш работа с неонацисти от Алтернатива за Германия. Кажи ни още нещо, само моля те, от това, което ни разказваш до момента. В първоначалния ми въпрос, общо взето ти веднага каза, че към момента не се знае точно какъв шпионаж, в какъв контекст. Не се съобщава официално, но какви са подозренията? Европейските избори ли са били в фокуса, според това, което така се говори неформално? Да, разбира се, че са европейските избори. Те започват точно след седмица, на 6 юни. На 6 юни са първи, започват и завършват на 9 юни. Няма друга причина. И разбира се, опасенията са за руско, а също така и за китайско влияние. Общо взето на държави, които не са приятелски настроени към Европейския съюз. И понеже само от начало обещах да добавя нещо важно, часове след информацията за обиските, в Политико излезе така наречения пореден poll of polls, т.е. проучване на проучвания, на проучванията, според което крайно десните евродепутати в бъдещият Европейски парламент ще бъдат най-много на брой. Те ще бъдат повече от евродепутатите от ЕНП, Европейската народна партия. За какво става дума? ЕНП ще има 170 евродепутати, а крайно десните общо ще бъдат 184. Сега, веднага да уточним, че крайно десните ще бъдат от различни групи.
от крайно дясната идентичност и демокрация, за която вече говорихме, от европейски консерватори и реформисти и такива, които ще останат необвързани, които никой няма да желая в своите редици. Трябва да се знае също, че в европейски консерватори и реформисти има различни по възгледи партии. Едно нещо е крайната десница на Джорджа Мелони, съвсем друго са полските консерватори. Вие знаете много добре, че полските консерватори не могат да имат нищо. Никой от Полша изобщо не може да има нищо общо с Алтернатива за Германия. А пък Джорджа Мелони беше поканена да беше... Самата Урсула фон дер Лайен заяви, че нейната партия готова да сътрудничи с Джорджа Мелони. Най-малко тя може да е крайно дясна партия, но няма признаци за някакъв за фашистски възгледи, а също така е и проукраинска. Успокояващото е, според Политико, че крайно десните евродепутати няма да могат да формират една голяма монолитна група, която да измести от първото място Европейската народна партия. Да не забравяме, това не мина много, не бе много забелязано като че ли. Когато в петък Алтернатива за Германия бе изгонена от Идентичност и демокрация, веднага Костадин Костадинов, лидер на Възраждане, поздрави нашите германски приятели, така той нарече Алтернатива за Германия, и заяви, че би искал да направи една нова консервативна група с тях. Според публикуваното снощи проучване, Възраждане ще вкара трима евродепутати. А наистина формирането на такава голяма суперконсервативна група или там консервативна супергрупа, както ще ги наричат, ще е много трудно, защото за да бъде формирана такава група са необходими най-малко 23 евродепутати от 7 различни държави. Добре. Момчи, ще видим какво ще се случи след 9 юни, какво ще бъде разпределението и на нашето тук национално ниво и в Европейския парламент. Моля те на финала, затова пришпорвам така, за съжаление времето ни никога не стига, но спомена, че има една тревожна новина, за която ще ни кажеш. Кажи ни накратко. Аз я казах преди малко. Това, че крайно десните евродепутати ще бъдат повече на брой от тези от Европейската народна партия. Добре. Това е тревожно. Благодаря ти много за това, че се включи и този път, макар и от разстояние, с последна информация за случващото се в Европа, в Брюксел конкретно. Тепърва ще видим наистина след 9 юни какво ще се случи, как ще изглежда следващият Европейски парламент. Държим връзка с теб. Благодаря ти още веднъж. Уважаеми зрители, след малко продължаваме напред с следващата ни тема. Черно море, ключовата територия на НАТО. Участието на военни кораби и военнослужащи в операция на противоминната военноморска група в Черно море. Очаквам на пряката ни линия Велизар Шаламанов, бивш министър на отбраната, и полковник Вили Цуров, председател на Съюза на офицерите от резерва Атлантик. Останете с нас.